Здравейте, мистер Джей Спот Мюзик. В това видео ще ви покажа как да премахнем автоматизацията в Logic Pro по лесен и бърз начин. Това е един микс, който аз направих. Ще има един дял автоматизация във всички тракове почти. Най-лесният начин това е бърз в трак меню. Track Automation, Automation, Delete All Automation, Delete, и нашата автоматизация няма. Това е за сега, благодаря много, мистер Джей Спот Мюзик.